това, че подкрепихте пловдивските творци, за това, че самите вие сте вулкан от енергия и емоции, вдъхновявани от Пловдив. Трябва с цялото си сърце и с голям поклон да благодаря на моя управителен съвет. Едни хора, които изнесоха цялата тежест на това прекрасно сбъдване. Защото това беше една мечта. Вървях сега с един ден към работата, минах през градината, градската, и видях едни такива постаменти съвсем празни. И си казах, защо пък в крайна сметка честваме хората, когато си отидат? А пък докато сме живи, вървим из този град и никой не казва, чел съм твоите стихове, ама нещо не ми харесват. Да реших да се сложим тук, хората да прочетат и ако, дай Боже, кажат харесва ни добре, пък може да ни спрат да кажат не ни харесва. И това ще е добре. А мой управителен съвет са хора, които отделиха много дни от своето лично време и от времето, което трябваше да отделят за семейството си. Изчетохме стотици произведения, десетки пъти. Много пъти бяхме на ръба да си разменим остри реплики, да си кажем остри думи, но това е терапевтичен процес. Всички онези наши колеги и добри приятели, които изпратиха своите произведения, довериха ни се с обич, с желание и не са на тези табла. Съм длъжна да кажа, че не става дума, че не харесваме, не става дума, че не ги оценяваме и изобщо не става дума, че не ги обичаме, защото това са наши приятели, това са наши сродни души, това са хора, които наистина много уважаваме. Днешната изложба е първа по рода си за нас и е нещото, което трябва да ни покаже най-добра, адекватна за времето светлина пред този град сега. За да имаме възможността, за да имаме желанието и да имаме подкрепата на общината, да правиме подобни щури неща и за напред. Защото всъщност, отново ще кажа, всички вие сте вулкан от емоции и енергия, които трябва да бъдат показани на този град. Защото са родени от него. Много, много ви обичам. Безкрайно благодаря. И на всички пожелавам много, много щастлива пролет и хубаво лято. Да се насладите на емоциите, които ще предизвикат нашия проект. Имаме, освен тези няколко фотоса, които предоставихме тук да гледат пловдивчаните, имаме няколко четения. Това тази вечер и още едно четене на 1 ноември, Деня на будителите. Все места и възможности всички ние да преживеем едни големи и съдбовни дати за българската нация. Много ви благодаря, че сте тук. Моля, авторите за една обща снимка тук. Да, чудесно. Господин Кадир, заповядайте. Отидете с една